Здравейте, приятели! Здравейте! Ето, вижте колко малко продукти останаха от новото зареждане на биохерба, тъй като продуктите много се търсят и днес в пазарният ден. Много продадох от сапунчета, от бомбоните, ментолките, тези арома лампи. Бех получила също пастили за гърло, ментолките, за да дишаш свободно, сапуните, ментаглок и валериан. Това са много здравословни продукти, които продавам. Делфинчета, сапунчета, сърчица. Ето тук зайче, мече, също малкото меченце. И меч седнал на полянка. Много се търсеха днес на 31 декември 2022 година за подарък. Особено и лосиона за гъбички по ногтите, който съдържа сандалово дърво, лимонова трева, чайно дърво, смрадика, лавандула, карамфил, канела, риган. Всичко това помага. От маслата, масло от портокал остана, масло от лимон и масло от мандарина, тъй като другите ги продадох. Пастилите за бронхи и гърло също. Арома лампите, тези двете, ето тази едната, нали, сега ще я нося в дома на едно семейство, заедно с сапунчета и други продукти, които поръчала жената. Ментолките, за да дишат свободно цялото семейство, защото вътре са 100 броя, се смучат. Пастилите за гърло и тази арома лампа, за да седнат вечерта и да си пуснат. Тук се слага свещичка и да им е хубаво. А това листо също ще занеса, защото може да реши да подари на съседката си, която много уважава. И затова сега ще ходя на разнос. А също от Сусамовия тахан остана само един. Той много се търси. Както и сапуна с хималайска сол. Ето го. И най-вече много се търси прополиса, чайчетата на биохерба, хималайската сол, лененото семе и най-вече мурсавския чай, много търсен, както и 17 билки за отслабване. От тези ми останаха само един пакет от билките и от тинктурата един пакет, едно шишенце, тъй като много бързо ги продадох днес. Те бяха заедно с чайовете, купуваха много хората и имаха много клиенти, които пожелаха да си купат. Ето ментолки, билки, чайчета. Така че аз сега се радвам, че мога да предоставя видео за вас, за да може и вие да знаете какво точно може да си купите от моят магазин, молът на Диди. Ето шипковите продукти. Ето тук хранителни добавки, турмалиновите продукти, колан, турмалинова яка, родовското чудо, всичко, което предлагам. Ето и нацептер продукти, масажор. Тук да се насладите на една моя хубава елхичка, може, когато дойдете. Ето на Тианде продуктите. Тук са каталозите. Ето всичко. Опаковани подаръчета има. Както и
бельо, мъжко и дамско, чорапи, маски, гелове за чисти ръце, гелове за болки в стави, химикалки, канцеларски материали. Ето, за ежедневна употреба има сапуни, има на Amway лок за всякакви видове замърсявания зум, както и този гел за предпочистване на съдове с чечица, лок за баня, лок за туалетна, лок за стъкла, освежаващи, лок за кухня, освежаващият спрей и на EcoPro Max продуктите за ежедневна употреба. Като се почне от главата до петите, от кухнята и съдовете, до цялостно почистване и пране, защото има и омекотители, има и за сапун за лице, за тяло, за стъкла, за всичко. Има за килими, ето го. Като си дойдеме на думата и на страхотната туалетна хартия Мичо, която всеки я знае, и пръха за пране Савекс. Така че, ето и цветя съм опаковала и продавам, а има и неопаковани, за да се опаковат на момента, кой колкото иска. Така че, заповядайте винаги, когато ви е удобно. Но валериан, мента, валериан, иглока, това са страхотни успокоителни продукти за цялото тяло, за цялото семейство, за всички. И аз сега ще обърна камерата, за да ви кажа и две-три думи, като ме виждате. Ами, приятно посрещане на новата година ви пожелавам, тъй като днес е 31 декември 2022 година. Телефона ми е 0889-89-3098. Имате време да си купите още, ако не сте купили някой от подаръците. Тук ще ги намерите при мен. Ето Димитринка Благоева-Диди. В град Лом, в сградата на Общинския пазар, до 12-етажния блок се намирам и винаги може да ме откриете, а може да посетите и моят онлайн магазин dimitrinkalom777.com и да посетите и моя YouTube канал, където да се абонирате, за да може да следите с камбанката всички мои публикации. Благодаря ви на всички, които сте се абонирали за мой YouTube канал, защото и това видео ще бъде качено там. Весело изкарване, весело посрещане на новата година и бъдете по-здрави и успешни през новата година. Много здраве, благополучие и късмет. Благодаря на всички, които пазаруват от мен. И завършвам отново с продуктите. Чао от мен, до скоро! Ето така, завършваме с двете арома лампи, където ще нося на адрес. Сега. За мен няма почивен ден. Бъдете здрави, мили приятели. Чао, до скоро. До година, до Амина. Ето.